Къде отиде? Я дай взема тиката. Влади? Легена на място. Слагай, мамо, легена на място, под леглото. Виж къде е легена. Влади? О, пускай да ми се снимам. А? Кучка да не излизаме. Аз също не знам как да наскинам, дали въобще да я изкарвам. Какво? Той е наскинал, дали въобще да я изкарвам навън. Малко по-добре да не. Влади? Искаш ли сок? Не. Защото имаме сок. А искаш ли... Искаш ли пуловера си? Искаш ли...